Здравейте, уважаеми зрители! Започва Автограф, предаването, което ви представя звездите отблизо. Днес атакуваме лятото с една от най-новите песни, които съвсем наскоро се появиха в ефира на Планета и Планета HD. Пренасяме се на Копакабана заедно с Дамян Попов и очакваме да ни разкаже подробности за новото парче. Здрасти, Галя, много ми е приятно. Здрасти. Поздравления за новата песен. Благодаря, харесва ли ти? Харесва ми много. Много подходящо парче за летния сезон, за летните партита. Така се надявам да бъде. Песента се възприема много добре. Много готин клип, много свеж. И в общи линии имам много големи очаквания от този проект. Специално за този клип ли ти си промени визията, например? Виждам те с друга прическа. Ами така се наложи, за съжаление. В интерес на истината, аз не съм го казал още в ефира на телевизия Планета. И въобще не съм го казал, по принцип не сме го коментирали твърде много. Си направих една манипулация, която се казва присаждане на коса. Така ли? Да, тъй като имах малка нужда ето в тази нужда, част. Не да, си спомням. Много, много, много минимална. Ех, тази суета. Да, но все пак така имах нужда от наместа на доктор Банковска тук в София. Не направих тази манипулация и съм много щастлив и доволен от това, така, от крайния резултат. Въпреки, че това не е крайния резултат, имам още доста, докато напълно така избуи коса. Но има време, така след в следващия автограф, след няколко месеца, вече съм с по-различна прическа. Виждаш ли се с малко по-дълга коса, например? Ами да, аз харесвам те прически, които в момента са така на мода, с малко повече коса горе и тук изтънено. Сега да не влизаме в подробности, но да, защо не, смисъл повече коса, по-артистично. Въпреки, че в момента гледам и световен мащаб, всички са се оголили яко и са с къси коси. Гледаме сме в тенденциите. А пък и сега за лятото. Супер е. И за Копакабана. Аз никога не съм бил с толкова къса коса. Прическа. Да, и не съм бил с такава коса. До сега и ми е толкова приятно и хубаво, когато ходя на плаж или където и да било. И не се занимавам никога с коса. Ставам и излизам така, както съм станал. Тоест нямам никаква нужда от подредба на косата или дори от вчесване така на косата. Интересна комбинация. Дамян Попов и Анелия. Ами, очаквана комбинация. Да. Не е нещо, което хората ще ги изненадаме твърде много. Повечето от зрителите на телевизия Планета и от така, слушателите знаят, че ние сме много близки. Винаги сме били много близки. А освен това, ние се познаваме още от годините, в които кандидатствахме в консерваторията, заедно в отдела по поп и джаз. И винаги са ни питали, няма ли да направите нещо заедно. Това е, може би, един от най-задаваните въпроси. И винаги сме отговаряли, че когато му дойде времето и когато усетим, че това е нашата песен, това е песента, която трябва да ни събере в дует, тогава ще я направим. Усетихте? Всичко какво стана подсказа, че е това абсолютно парче? Случайно. Аз получих демото на песента, която е дело на Искрен Тончев Искрата, един от най-модерните в момента музикални продуценти. И когато ми го прати, на мен ми звучеше много така свежарско. Реших да се посъветвам с много колеги, пуснах я на колеги, на приятели, какво мислят за проекта, защото обичам така да получавам фидбек от хората около мен. А той беше замислен да е самостоятелен? Да, тя си беше замислена за мен. И я пуснах на Анелия съответно, така да си каже чисто мнението, музикално. Тя толкова много хареса демото, че беше категорична, че тя също ще бъде част от този проект. И каза, това е песента, която сме чакали толкова време. Това е песента, заради която си струва да направим дует. И е модерна, и е мелодична, и е така в крак с, въобще, ако трябва да бъда така конкретен, и с световните тенденции в музиката в момента, защото латино музиката е заляла света в този момент и един такъв регетон със сигурност ще ни се отрази добре и на дамата в репертуарите. И ти как реагира? Ами, не се замислих много.
Сега, каквото и да говорим, Анелия е емблематично име за, за българската музика като цяло. Да, не я вкарвай в рамките поп-фолк, да, защото не я вкарам в рамките, прави и други проекти. Именно, именно. Да. Не я вкара в тая графа, тя е поп-фолк певица и сега дай да не се мешаме там. Напротив, аз съм имал възможността да наблюдавам много във времето и в детайлно нейното израстване като изпълнител, като артист и знам много добре, че тя колкото добре пее поп-фолк музика, толкова добре се справи в поп-музиката и има усет за поп, за R&B, за въобще за модерната... Че дори и народните песни. Да, и в фолклора също е много добра, там безспорно, да. Нали, в крайна сметка тя и това е завършила. Но... Не съм се двумял много сега дали да рискуваме, дали да правим такъв проект заедно, защото знае, че след като тя има нюк за хитове, толкова сериозен, няма как да сбъркаме, ако направим нещо заедно. А тя беше категорична, че според нея това е хит. Това е парчето. Да, това е нашия летен хит, така че мисля, че не сме сгрешили със сигурност. Като на Копакабана, лудница кой път е вана. Даже и рибите в океана и те за теб ми говорят сега. Мъже кремене колко пол, все едно храна без сол, сърцето ми е без контрол. Да, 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 да. Бам, карабина заредена си ти, бам, синьорита лока, лока си ти. Ти си от тия най-дълбоките води, сваляш ги, дигаш ги, после гърмим. Не питай къде водя те, Мексико, Копакабана. Капитана, аз съм капитана. На борда си в моите ръце, водено маза охрана. Капитана, аз съм капитана. Текста как се появи? Текста се появи малко трудно. И защо се пренасяме на Копакабана? Защото не се искаше хем да не е пълен с някакви тривиални такива фрази. Хем да носи така усещането за лято, но пък да не е летен текст. Да е такъв, който ще може и през зимата в дискотеките всички да си го пеят. И поизмъчахме малко. Росен Димитров и Анастасия Мавродиева са хората, които седят зад текста. Поизмъчихме ги малко. Подобавихме по една нотичка и така и от нас. И се получи нещо много свежо. И много така в тенденциите, ако щеше на поп-музиката в момента, защото сега има текстове, които в момента са по-модерни. Ако преди се залагаше повече на лирични текстове, сега малко по-агресивно, малко по-закачливи текстове, малко по-освободени, малко по-жаргонни. Така че гледахме да има баланс на всичко в текста, но и най-важното да ни седи на нас двамата, защото ние не сме типичните такива изпълнители, които могат да пеят по-агресивни текстове. Ние сме си по-лирични и двамата. И си гледахме така да балансираме. Действително имахме малки затруднения дори когато записвахме, защото трудно понякога да излезеш от себе си, да излезеш от своя стил и да влезеш в един тотално различен стил. За мен особено това беше за първи път правя такъв експеримент, дори и начина на пеене ми е различен в тая песен и очаквам да не ми се получи, честно казано, но с подкрепата и на Неля и на хората в студиото, с които записвахме и на Искрата, който седеше през цялото време на записите с нас, нещата бяха перфектни накрая. Това ли е съвременното модерно звучение, което искат хората? Ами мисля, че е това. Със сигурност е това, защото просто ние наблюдаваме непрекъснато какво се случва и на Запад в музикалния бизнес, какво се случва и у нас. Пред нас винаги е било малко по-различно, но така или иначе в момента мелодиката е малко по-назаден план. Набляга се повече на текстовете, дори на леко рапиране. Рапиране, да. Да. Ние сме гледали да има, пак казвам, баланс, защото всичко не сме баш за рапари. Обаче, така, има лека нотка на изреждане и на рецитация, но все пак мелодия гледаме да си има, за да знаем какво правим. Цветно. Цветно, весело, шарено, много, да, много видео. Такова го искахме, такова си го представяхме, такова и ни го направих Стефан Маринов Будабас, е режисьор, оператор е Петко Андонов,
работим и двамата за първи път с тях. Беше много готино по време на снимки. Започнахме от сутринта, превършихме посред нощите. Естествено, улучихме тези студени, поне снимахме навънка, улучихме най-студените летни, дъждовни летни дни. Но няма значение, важното е крайният резултат, че беше добър и задоволителен. Да не пропусна да кажа и екипа, който седи зад нашите визии, защото сме много готини и двамата сме избягали отново от себе си. Много латино сме. Вчера някой ми, приятел ми каза, че му напомняме на Малума и Джей Ло. И се замислих, че всъщност когато правиш латино, няма как да не се докоснеш до точно до тези артисти, защото те са, нали, емблематични за латино музиката и за съвременната регетон и поп музика. Така че благодарим много сърдечно на Тути, с която аз за първи път работя. Освен това, да не пропусна Емилио Стефано, който се погрижи за косите на Анелия и не само. Никола. Въобще един доста голям бюти екип си имахме този път, но беше готин, защото експериментирахме. Чисто визуално. Искам те пакна близ, аплодисменти, силни мис. Китайска стена, направих да те пазя за мене сега. Идва турбуленцията, секси, мама. Как е конкуренцията? Няма, няма. Гледам им реакцията, драма, драма. Аре, давай, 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 да ми няма. Бам, карабина, заредена си ти. Бам, синорита, локо, лока си ти. Ти си от тия най-дълбоките води. Сваляш ги, дигаш ги, после гърмим. Не питай къде водят те. Мексико, Копа, Кабана. Капитана, аз съм капитана. Как се приема сега песента? Вече от няколко дни е в ефира на Планета и Планета HD. Ами очаквано, така да не скромничим, отзивите са основно положителни и няма и как да не са такива, защото сме направили един изключително положителен проект. Няма драми в цялата история, има само закачка, има провокация, така че основно положителни са ни коментарите, много лайкове, много гледания. Предполагам, че лично за мен това ще е най-гледания ми проект. Знам, че подготвяш и ново парче. Така е, да. Всъщност подготвям няколко нови проекта, като следващия е един много-много голям експеримент лично за мен. Той е в дует с Мия. Какво е интересното за този проект? Интересното е, че това е саундтрак към една театрална постановка. Самата постановка се казва, тя е още 2-3. Главната роля е изпълнена от Аня Пенчева. Освен нея на сцената ще видят зрителите Ненчо Илчев, Тончо Тукмачиев, Сашо Кадиев и още от големите имена на родния театър. Всъщност ние бяхме поканени от режисьора Богдан Петканин и от продуцента на постановката да направим песен към самия спектакъл. И за нас това е много голямо предизвикателство. Освен това, песента често ще имаме възможността да я пеем и наживо по време на самия спектакъл. И е действително нещо абсолютно ново за нас, а и нещо, което се прави доста рядко в България. Така че се надявам да се получи нещо много интересно. Дори ако трябва да съм честен, след малко съм на записите към проекта и ми е супер така развълнувано как ще звукне тая песен и какво е посланието, което ще изпратим към хората. Много интересен е екипа. Стамен Янев, с когото не съм работил много-много отдавна, но така се завърна към мен и аз към него съответно. Той написа музиката и аранжимента, а текста е на Росен Димитров, за когото също беше много интересно писането на текст към театрална постановка, защото е нещо абсолютно ново и за него. Какво е написал този път Росен? Ами написа нещо... Какво ще разказва? Ами разказва отчасти. Свързал се по някакъв начин с сюжета, доколкото разбрах, той дори е гледал няколко репетиции от проекта. И доста интересен е текста.
Но пък не искам така да го сега да го изрецитирам и да го издавам. Нали, нека на есен да го чуят хората, като е в завършен вариант, заедно с музиката и аранжимента на парчето. И с, надявам се, в клипа, който така сме намислили всички тези актьори да ги видят зрителите на телевизия Планета и в клипа, защото те са супер интересни, много силни и емблематични имена за българския театър, така че ще е чест и огромна радост за нас да присъстват в наш проект. От луната ще забележиш какво се случва с нас. На мини ми ще ме пишат, избягала от шанс. На ръце ли сега да ходя, да скоча с парашют? Хайде кажи ми, че съм луд. Виж, не вярно, но за теб си зуба. Излез от главата ми, няма да четеш в очите ми. Излез от главата ми, толкова лесно да ме имаш. Излез от главата ми, името ти на езика ми. Излез от главата ми, цялото време да ми взимаш. Излез от главата ми, няма да четеш в очите ми. Какво ще представлява видеоклипа? Ще пресъздава кадри от самата постановка, от сцената или със сигурност, съвсем различна роля ще ги видим тези личности? Аз мисля, че ще е най-интересно, ние понеже още не сме го заснели, предстоят първа снимките, мисля, че е най-интересно да го заснемем на самата сцена, пред декорите на самата театрална постановка, за да можем абсолютно да ги потопим в атмосферата на това, което ще се случва. Това е една много интересна комедия, разказваща за главната героиня. Е една дама, която непрекъснато търси мъж живота си и когато го намери, той умира. Всъщност то си е комедия, макар и с леки наченки на трагедия, но е много интересно. И сега в края на август, на 27 август, ще бъде варденската премиера, когато за първи път ще излезем и ще изпеем и песента. А вече официалната телевизионна премиера ще е в началото на октомври. Тоест, есенното парче вече е замислено. Вече е замислено, дори се работи, да. Освен това се работи и още един проект, обаче сега ако трябва да всичко да го аз да не си... Става въпрос отново за една готина топалка. Освен това и още един проект, чакай сега трудно да си ги изброявам. Една невероятна балада ми е написал Калин Димитров. То просто е грехота, ако мине годината без да имам песен от Калин Димитров. Така че и тази година той си отчете и то по блестящ начин, защото е много красива песента, която ми е написал. Всъщност тя не е съвсем балада, по-скоро мидъл темпо, но мисля, че ще стане нещо много интересно и дуетната половинка отново ще изненада, защото ще има фичеринг в песента. Много фичеринги и много и дуети. Подсигурена. Подсигурени сме до следващото лято. До края на тази година. Да, най-рано. Откъде този хъст и желание за работа? Нещо мотивира ли те, стимулира ли те? Ами изведнъж се появиха тези песни. Ти кажа, аз не съм очаквал, че толкова много песни изведнъж ще се появят. Но аз крайна сметка не съм пускал песен повече от половин година, което не е малко. И всъщност не съм пускал песен точно така от ноември, от излез последния ми дуетен проект с Мия. И си мислих, че тая година ще е хубаво да съм малко по-активен. По-продуктивен, да. Да. Въпреки, че аз предпочитам понякога да пуснеш два или три проекта на година, но да са достатъчно готини и наистина да вземат всичко, което могат от потенциала си, нали? Отколкото да напускаш много и да се размият някъде в пространството тези песни. Не случайно и миналогодишния летен хит, Твоето момче, имаше толкова голям успех, защото му дадах така някакси въздух и време да напълно да се развие. Да. И в може би 3 или 4 поредни месеца песента беше в класацията за най-ротираните песни в България, въобще в целия ефир на България. Освен това имахме милиони гледания. Песента звучеше от всякъде в един момент. На мен за първи път не се случи нещо такова. И разбрах, че по-добре е да изчакаш и да направиш нещо наистина
качествено, готино, с силен почерк, отколкото да бързаш непрекъснато да бълваш някаква продукция примерно през 2-3 месеца, но... Тя да е посредствена, да, не се запомни. Тя да е посредствена и да не дава нищо ново на зрителя и слушателя. На борда си в моите ръце, от една маса охрана, капитана. Не питай къде водят те, Мексико, Копа, Кабана, капитана, аз съм капитана. На борда си в моите ръце, от едно маса охрана, капитана, аз съм капитана. Подготвила съм въпросите от зррителите. Добре, интересно ми е за първи път, че отговарям на въпроси от зрителите на телевизия Планета. Започваме с въпрос на Мария Димитрова. Тя те пита, ще имаш ли албум в скоро време? Мария Димитрова, предполагам, не е... И аз така предполагам. Не е съпругата на господин Димитров. Ами, няма значение, всъщност ние пак ще си отговорим на въпроса. Но всъщност не се знае, може и тя да може, ти пита, ще имаш ли албум. Може, надявам се, бих се радвал, ако има интерес към мен. Да, албумът е почти готов. Ето, тук казвам на господин Запрянов, да се стегнем и до края на годината да го издадем албума, защото песни има достатъчно. Имаш ли събрани? Има абсолютно достатъчно и по-готино, че ще успея да реализирам тази своя идея да на албума да преобладава дуетите, да не кажа, че почти ще има само дуети. И е много интересно, защото мога да направя и към албума и един концерт промоция, да имам Попов и приятели, в който да участват много от колегите, с които сме записали песни в него. Света Иванова, Мия, Дивна, Анелия, Димана, това са вече толкова много дуети и предстоят и още такива, така че защо не? Аз много искам това да се случи, така че се надявам съвсем скоро да ги стиковаме нещата с нашите директори и явно, да го направим. Явно сега е момента, набрал си някаква скорост. Ами да. Знам някой или те така побутва, дава ти. Ами може би така изглежда отстрани, аз не съм се засилил чак толкова много, но просто сега се струпаха много, много проекти, а и ние не сме се виждали. Използвай тази енерция, да. И наистина осъществи този проект. Освен това, ние не сме се виждали отдавна, може би година, и така се насъбират много нови неща. Добре, продължаваме нататък. Ивайло Ангелов те пита, ще направиш ли балада? Вече е ясно, че имаш такава песен. Имам, и до края на годината и тя ще бъде факт. През зимата ще чуете. Денислав Георгиев, би ли направил отново дует с Димана? Предната ви песен е много хубава. Благодаря. На мен ми е много специална песента Оферта за нощта, защото тя е писана от самия мен. И тогава една песен става още по-специална за теб, когато си я написал самия ти, когато си дал частица от себе си в нея. Така че аз много харесвам този дует и много му се радвам. Така че защо не с Димана? Ние се чуваме редовно с Димето, много си я обичам. Ние сме приятели от буквално от деца и ни свързват толкова много общи спомени и емоции. Били сме и заедно на участие с него, с нея много забавно на участие и не само. Така че с удоволствие. Интересен въпрос от Йордан Димитров. Да. Смяташ ли, че ако правеше песни, които са в поп-фолк жанра, щеше да си по-наложено име? Ами, честно ли? Не. Не смятам, защото разбирам, нали, откъде идва този въпрос. Каквото и да говорим, поп-фолк музиката е най-слушания жанр в България. Но не смятам, защото нямаше да съм адекватен на това, което се иска от един изпълнител на такава музика.
нямаше да съм искрен аз самия в това, което правя. Ще се опитвам да правя нещо, което не ми идва отвътре. И да се конкурираш с Галин, Фики, Константин, нали, е доста трудно, когато не го носиш в себе си. Когато не го носиш в себе си, да. Да, носиш друг заряд. Да. Всички тайни ми ги знаеш ти, щом се влюбя телефона ти, звъни, но едно не подозираш, не. Ако скоро по-различно гледам те, и се боря да го справя, знам какво ще разваля. Ако грешно стреля, любовта. Тази вечер не би. Славина Карагьозова. Славинка е, познаваш, може би, най-редовният фен на всички български артисти. Поздравявам специално. Здравей, Дамянчо. Здравей, Славинка. Голяма почитателка съм на теб и на твоята работа. Въпросът ми е... На коя работа? Явно певческата. Да се надяваме. Няма още и на друга работа да ми е почитател, но... Мислил ли си да направиш фен среща? Ами мислил съм, да, много пъти са ме карали и са ме питали в Инстаграм, в Фейсбук, обаче съм малко несериозен и за сега комуникацията съм я оставил на ниво виртуална, но защо не, бих направил, може би на есен или на зима, сега през лятото със сигурност не е момента, защото никой няма в София и не само, всеки е пръснат из цяла Европа, но да, може би за напред. Още един въпрос от Славина. Мислиш ли още веднъж да направиш видеоклип с твои фенове и приятели? Ами, аз винаги, когато имам възможност, каня мои приятели и фенове, и ако режисьора изисква да има някакъв кълъбълък и някакви хора, които да около мен да играем нещо заедно, да, защо не? Разбира се. Пожелавам ти все нагоре да вървиш и с лекота да твориш големи хитове и винаги така земен, готин и красив човек да си останеш цел. Много мило, благодаря. Така, Юлиан Бонев. Здравей, Дамяне. Поздравявам те за последния дует с Мия. Браво, продължавай да радваш феновете. Мислиш ли да се съберем на твоите участия в Стара Загора и да се видим там? Явно пак на фен среща. Ами... На първо време трябва да излезе участие към Стара Загора. Не съм ходил доста отдавна в Гърдът под лепители беше. Да. Така че, ако има някое участие, няма никакъв проблем да ви пише и ще си организираме една среща с всички така върли почитатели. С удоволствие. Мария Даракчиева. Ще направиш ли дует с чуждестранен изпълнител? Издирваме от този чуждестранен изпълнител. Всеки... От коя държава ти се иска да бъде? Едни, ако може да е от САЩ, ще е най-добре. Примерно нещо така. J-Lo или... Бионсе или Риана, нали? Така, в рамките на шегата, сигурно всеки иска да направи дует с световен изпълнител, но не е толкова лесно. Би ли направил песен с рок елементи? Те пита Мария. Ами песента, която предстои да пуснем на есен, си е с рок елементи и е така малко по-хард ще звучи. Така че предстои. Не саундтрака към постановката? Не, точно саундтрака към постановката. Е така в по-прок, да го наречем, стил. По-китарно ще звучи парчето, така че ето, макар и лирично е, но е китарно и така с рок звучене. Добре. Никола Александров. Здравейте, господин Попов. Здравейте, господин Александров. Много сте красиви и двамата. Ого, тук има и към мен комплимент. Благодарим. Благодарим много. Въпросът ми е, бихте ли се съгласили да направите едно парче с
красивата и уникална водеща на предаването автограф. Да, аз съм напълно съгласен. Тя ще определи стила, а пък вече дуета е ясен. Само тя да си избере в кой стил и жанър ще... Аз мога да се включа като фичеринг. И аз съм съгласен. Виж, латиното ми харесва и на мен, така че мисля, ще се договорим след снимките. Действаме, действаме. Искаш ли двамата да легнем върху облаци от памъци? Искаш ли в дъжда да караме с месеци без граници? Вярваш ли в чудеса, в всеки знак, в случайността? Ето тук следва наистина въпрос. Дамяне, би ли направил дует с Бионси или с Ники Минаж и какво мислиш за тях? Въпрос от Стефан Недялков. Говорихме си за чуждестранните. Ами, Стефчо, не знам дали има български артист, който ще откаже на Бионси. Ако някой откаже на Бионси, значи абсолютно луд. Не помня, когато бях на интервю за виза в Американското посолство и те ми казват, може ли да, ако ние ще ви дадем виза, но моля ви, нали, това е туристическа виза, не дейте да пеете никъде, не дейте да работите. В Америка и аз казвам, ами ако срещна Бионси и тя ми продължи дует, това си е вид работа. И про което служителката на речето ми казва, Боже Господи, вие познавате Бионси? Не можах да сваря да обясня, че това е шега, но едва ли има някой, който ще откаже под каквито и да било условия на Бионси. Планираш ли някаква почивка все пак лятото? Да. Въпреки, че си се впуснал усилено в работа. След седмица. Къде отиваш? Отивам на Ибиза. Вече съм си букнал няколко партита, на които искам да присъствам. Едно от които е на Давид Гита. За втори път съм там. Ще издам. Ще има и колеги от фирмата, с които ще сме заедно там. Така ли? Да. Един от тях е Лазар, с който между другото преди 2 години за първи път се засякахме случайно на Ибиза. И си обещахме следващия път, като дойдем, направо ще се съберем една голяма компания, за да ни е още по-весело. Така че след 15-ти, мисля, че или на 15-ти или на 16-ти ми е полета, отиваме за около седмица-две на този магически остров. С коя от всичките ти дуетни партньорки, с които си работил до момента, ти е било най-лесно? Най-лесно са ти се получавали нещата? Ами, с всяка една партньорка си има, нали, масло, между другото само жени. Трябва да направи с някой колега дует за напред, но всяка е много различна. Те, като ги сравниш, и Дивна, и Мия, и Света Иванова, и Димана, и Анелия, всяка една е много различна една от друга. И с всички ми е било приятно да правя музика. След като сме стигнали до дует, значи имаме тая нужда да направим нещо заедно, защото музиката е емоция, която трябва да се споделя. И в този ред на мисли, няма как да правиш проект с някой, който по някакъв начин не ти допада. Така че със всеки ми е било много приятно, но ако трябва да съм най-искрен, най-лесно ми е било да работя с Мия. Защото с нея се познаваме наистина от много години. Приятелството ни е много силно. Познаваме се детайлно, знаем си всички качества и кусури, така че винаги ни е много лесно да координираме всичко, което правим заедно. А по-лесно ли се работи с жени? Аз почти не съм работил с мъже, за да сравня. Не се работи като цяло лесно с жени, защото
всяка си има своите, нали, своите усещания, всяка си има своя чистота, на която си работи, но пък се работи с какво по-хубаво за един мъж да работи с много хубави жени. А те всичките са много красиви. Не знам как така някакъв такъв като благословен съм да работя с много красиви дами винаги и наистина е невероятно усещането да застанеш до която и да било от тях. Жадно гледаш ме, в очите ти виждам как гори желание, пак да ме рисуваш с погледи. Четеш мислите ми, нашия този миг, чувстваш, дишаш, ще признаеш ли пред мен. Мислиш ли да направиш нещо, някакъв проект и с някое мъжко име? Дори тук имаше един въпрос от твоите почитатели. Дали би направил някакъв дует с Арти, например, това новото име в музикална компания Pioneer. Mm-hmm. Въпрос от Мелиса Индризова. Ще имаш ли дует, например, с Арти? Ами, ние с Арти се познаваме много добре, много близки приятели сме. Защото той също не е в поп-фолк. Да, това вече също гони съвсем различна визия и звучене. Защо не? Сам вчера се видяхме с него, говорили сме си много, споделяме си неща, преслушваме си взаимно проектите, даваме си съвети, така че отново казвам, трябва да има конкретна песен, която и двамата да ни хване и да решим, че това е нашата песен, заради която си струва да направим нещо заедно. С голямо удоволствие бих работил с него, защото той е много положителен, конкретно за Арти питат. Той е изключително положителен, много френдли човек, много отворен и приятелството е изключително така искрено, така че и работата ни предполагам, че би се получила добре. Какво мислиш за тези най-новите имена в поп-музиката, които се появиха през последните една-две години? Харесва ли ти този стил, този тип поп-музика? Не всичко ми харесва. Естествено, има парчета, които са... Ясно е, че са големи хитове, една голяма част от новите поп-песни, които излизат. Но, между другото, аз забелязвам една тенденция на много уеднаквяване на модерните поп-фолк песни с тези на модерните поп-парчета, т.е. звучат много близко. Не случайно съм казвал много пъти, че ако една песен на Криско е изпята от Галин, тя ще се звучи абсолютно адекватно, само че ще се води за поп-фолк. И обратното, ако Криско изпее някоя песен на Галин, тя ще влезе в така, ще я рамкират като поп-песен и по никакъв начин няма да звучи неадекватно за Криско. Тоест, много са близки стиловете в момента, модерните. И съответно има много неща, които ми харесват. Има неща, които са малко по-крайни. Сега не бих казал, че ме възмущават, но не бих ги слушал и не бих правил аз подобни проекти. Но, както виждаме, може би за добро, нещата вървят на така много вече сближаване и много събиране на музиката. Видяхме във времето много проекти. Ето, онзи ден ме питаха, защо точно Анелия, ама не те ли преценя, че е поп-фолк, нали, защо правите заедно парче. Вече във времето видяхме, че Криско направи песен с Слави Трифонов, Цветелина Янева направи песен с Токила, Галена има парче с топ име на румънската поп-сцена Акцент. Какви ли не комбинации? Комбинациите вече са всякакви и както виждаме са успешни. Така че старая се да не разделям вече музиката по никакъв начин. Поне аз лично, нали, гледам по никакъв начин да не разделя. И се старая да намирам хубавото във всяка една песен. А пък вече, които са критици, хейтерите, то в тяхните глави винаги ще ги има. Да, тях винаги ще ги има и то си е в техните глави това, че
делят по някакъв начин и изпълнителите, и музиката, и въобще като цяло изкуството. Ти ще продължаваш ли да следваш тази линия, която в момента си набелязал? Ами аз в момента... Коя всъщност? Копакабана ли? Съм на няколко линии. Дуета се смие ли? Много линеен съм. Ще се старая да правя модерни неща. Сега ще направим едно леко отклонение през есента, но пък за мен е този проект, който сме подготвили театралния, е много имиджов и си струва човек да направи нещо различно и да се покаже в една абсолютно нова светлина. Но пък да, със сигурност ще си гледам така да следвам модерната вълна, защото в крайна сметка съобразяваме с това, което и хората искат. Пожелавам ти весело лято, хубав август. И аз си го пожелавам и на мен, и на теб, и най-боже да се срещаме на някой хубаво... Ще се срещаме пак със сигурност. Месенце, може следващия път да е на някой хубав плаж. И едно пожелание към зрителите. Ето тук и автограф. Бам, карабина, заредена си ти. Бам, синьорита, локо-лока си ти. Ти си от тия най-дълбоките води. Слаеш ги, дигаш ги, после гърмим. Тропо. Какво написа? Ами, избрах си да напиша една реплика от припева на нашата нова песен. Не питай къде водяте. Леко я поизмених. Не питай къде водяте. Планета, Копакабана, капитана. Аз съм капитана, капитан Попов. Благодаря ти, капитан Попов. Всичко най-добро и до нови срещи. Благодаря и аз за вниманието.